може би не толкова като резултат, колкото като игра. Пореден жълт картон, спрях да ги броя от известно време. То е за Владимир Гаджев. Абсолютно заслужен картон. Няма две мнения по въпроса. Много му се насъбра на Иван Горанов в последните 2-3 минути. Първо Дъсли Мюдър влезе остро в краката му. След това и Владимир Гаджев. Сега възможно за Берое. Гол за Берое, но той е отменен, защото още преди да нанесе удара, Давид Каядо имаше сигнал за нарушение.